какво става, хора? Аз съм Foster Bay. Днес сме в Mafia PvP и сервер е леснат. Като влезете може да го разгледате. Това е спауна. И спауна е терлен, тъй че да. Сега ще кажем на хората как така на YouTube. Този епизод ще правим томбулка. И да, защото сервер е леснат. И ще да направя томбулка, той че... да. Сега ще ви покажа от какво се състои томбулката. Това е общо взето спаунчето. На всяка страна си има портал и ви води някъде. Тук има джъмп и скоро ще бъде готова наградата. Така че да, тук може да видите холограмите, какво пише на тях. Пак си има едно в едно PvP и тук да. Така, сега ще напишем. Сега ще ви покажа томбулката. Томбулката ще печелят 3 човека. 3 човека ще спечелят ето такъв сет с 8 лега, 8 кея и един крипарек. Голенките не ги броим. И така, за да се запишете за томбулката, трябва да лайкнете клипа, да напишете в коментарите запис и вашия ник в играта. И да се абонирате за канала ми. Томбулката ще видим на колко време ще изтеглим. Ще видим колко човека се запишат. И да. Това беше от мене. Абонирайте се за канала ми и до скоро. Бай-бай. Yeah, looking out for the rollers, sipping whiskey from the solo.